Други изказвания по чл. 2 и чл. 3, по които няма предложения? Заповядайте. Господин Абу Мелих, заповядайте. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители! В член 2 е основата на базата на уговорката между държавата и населението, и гражданите за цялата философия на осигуряването. Държавата казва на българина: ще ти взема 8% от заплатата и ще ти осигуря здравно обслужване през годината. Това ще ти включи едно джипи, което да се грижи за тебе ежедневно, може да се каже. Това ти включва ходене при нужда, ако не може да се оправи джипито, при специалист. И ако специалистът не може да се оправи, ще те пратим за наша сметка, защото си платил 8%, в болница, където по-голям екип да се грижи за тебе. До тук това е идеално и това е правилното. Но практически какво се получава? Базата, на която се прави бюджета, е на основа събираемост на вноските, а не на основа статистика колко хора се разболяват. Значи, ако вземете статистиката от миналата или по-миналата година, ще видите, че има миналата година примерно 2 милиона хоспитализации. Може би има злоупотребяване, но това е официалната статистика. Има, ако не ме излъжа, някъде около 13 милиона прегледа при специалисти. Има еди колко си онкоболни, които са отишли на химиотерапия. Това е статистиката. Бюджета за 2014 година не обслужва данните от статистиката за 2013. Тоест, какво става? Ние взимаме 8% от българина, но от 2014 година не сме осигурили на 100% това, което се е случило през 2013. Тоест, през 2014, ако има същата заболеваемост като 2013, има хора, които са си платили осигуровките и ще останат необслужени. Това нещо може да доведе, финансисти от вас знаят, може да доведе до отказ от плащане на осигуровки. Просто няма смисъл. Аз ако се разболея, ще отида при джипито, ще искам талон за специалист, ще ми каже няма. Ако отида в болницата да се лекува, ще ми кажат няма лимит, примерно. Или имаме друга разпоредба. Никакъв е смисъл да си плащам. Аз не ви критикувам бюджета. Вие сте хората, които ще се носите отговорност за този бюджет. Но бюджета на здравната каса се прави на тази база. Повярвайте ми, статистиката в здравеопазването е водещо. Това, че сте сложили нов началник, нов управител на здравната каса, може да е много кадърен и ще свали броя на, примерно, фалшивите хоспитализации. Но това не трябва да се залага в бюджета. Вие си рискувате собствените хора. Ако не успее да ги свали, ако са и наистина, ако не са 20% превишенията в хоспитализациите, ако са 5%, вкарвате началника на управител на здравната каса 2014 година в обяснителен режим. Това също важи и за министъра на здравеопазването. Вместо да седне министъра да направи концепция за здравеопазването, как да подобри услугата, той ще изкара половината 2014 година да се занимава, да се обяснява защо не стигат парите и защо този лекар не си е свършил работа, защо другия е взел 5 лева под масата. Ако наистина имате намерение да свършите това, което го обявихте на втория ден от вашия мандат, да направите реформа в здравеопазването, и дед го потвърди министър-председателя, трябва в рамките на 1-2 месеца да изкарате новата стратегия за здравеопазването с ясна рамка. В рамките на година и половина ще направим реформата. Стъпките, първите 6 месеца, примерно, ще има демонополизация на здравната каса. Следващите 6 месеца реконструкция на болниците. Ясен график. Все едно се строи нова къща. Все едно ще имаме ново строителство. Но това го няма на лице. И в момента всички управители на здравни заведения стоят и гледат бюджета и се чудят какво да правят предварително. А те, зад тях кой стои? Стоят точно тези младежи, деца завършили сега медицина,
с ръчния багаж в едната ръка и слушалката в другата ръка в нашите болници. Готови е. Само му кажи: намалям ти 5 лева заплатата. Взима си билета и тръгва. Специалистите, дори които са надвишили вече 50 години, има статистика за това. Над 50, които са, дето целият им живот е тук и нямаха намерение до сега да заминават в чужбина, те също почнаха да мислят за пътуване. Останем ли без специалистите, здравната вноска да я направим вече и 50% и 10 милиарда да сложим в здравеопазването, ние няма да имаме кой да обслужва населението. Още не сме влязали в този опасен момент. Но бюджета, дет го подготвяте за до година, ако няма реформа, този бюджет ще е пагубен за българския пациент. Благодаря ви. Благодаря и аз, господин Абу Мелих.